Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Мале, аз май не съм идвал тук от Коледа. Ще така като гледам тая коледна украса все още стои. Първо искам да се извиня защо този клип ще бъде качен толкова късно и да ви обясня защо. Още преди да съм станал изобщо ми приуша сигурно 4-5 пъти. И така нататък, и като цяло днес се чувствам отвратително и поради тази причина най-вероятно няма да има и стрим днес. Предпочитам да почина, отколкото да се скапя допълнително и накрая утре да не мога да свърша абсолютно никаква работа. Та, днес не очаквайте да има стрим, а утре вече се надявам всичко да бъде наред, да съм си отпочинал и да си продължим както си трябва. Има ново DLC, което е градинарско за House Flipper и не знам дали е добавено официално. Нека проверим имейл. О, да. Днес най-вероятно ще оправяме това нещо. От към луксозните имаме нови къщи, които нямам идея къде са. Ето насам имаме нещо тук. Тук. Това е готово всъщност, защо изобщо ми го показва? Не, ето тук. Друго. 2-1. Интересно. Но предпочитам да свърша това другото, което ми беше, защото е абсолютно ново. Поне така пише. Пък предстои да видим. Разбира се, вие ако желаете още на House Flipper, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за хората, които питат и се чудят защо нямам мърч и кога ще имам, имам добри новини за вас. В най-скоро бъдеще, най-после ще има мърч, който се надявам да ви хареса. Разбира се, ще ви информирам за това цялото нещо, затова може да следите Discord сервера ми, ако не сте влезли в него, линк може да намерите най-долу в описанието. Или просто да следите клиповете ми. А сега да започваме. Ето така, опаля, приемаме. Ау! Имам лопата! Интересно. И мога да съдя различни растения. И мога да запълвам дори басейни. Доста интересно. Така. Тук имам малко плевели, които трябва да ги разкарам. Този... Този и този тук. Така е. Това е готово. Трябва да поставя това. Кое да избера точно? Ето това изглежда добре. Мали, много е голямо. Само не знам защо не ми го зачита. Ние трябва да го... Ясно! Хайде да го изкопаем, да не излезе само някоя къртица от тука. Това е много яко! Ама защо не ми го зачете? Добре. И трябвало скоро. Добре, готово. Зачете го. Най-накрая. Изглежда много яко. И трябва да сложим това. Само, че е кръгло или... Да. По-скоро ето такова ще сложим. Малко го плескахме. Нищо. Стана добре. Тук имам някакво малко ръбче. А то трябва цялото. Ясно. Аз си мислих, че тази трева ще ти остане. Добре, успокоих се. What? Това изглежда много яко. Опаля. Готово. Така е много по-добре. Сега, имаме следващо такова. Трябва да махнем отново тези плевели. И предполагам, пак ще трябва да го направим с абсолютно същото. Тук има някакви мънички. Те не се виждат. Много мразя така. Готово. Отново трябва растение. Аз, ако не се лъжа, взех ето това. Да. И пак ще го поставим тук. Изтървах го. Чудесно. Точно срещу това. Надявам се да съм го оцелил.
Апаля малко, ще изкопая от плочките, ама нищо. Скоро ще пускат и още едно ново DLC. Не е това, което ви говорех. Ох, това го сложих много близо обаче. Нищо да е. Тук също стана малко трева. Чакайте да го оправя. Сложих друго. Тъмно се не види. Стойте малко. А, така е по-добре. А това е по-различно. Защо така? Много странно решение на хората. Както и да е, те си знаят. Та, в новото DLC има прасета, има ферми и какви ли не други откачени неща. И мога да ви гарантирам, че ще бъде брутално просто. Така че може само да го очаквате с нетърпение. Опаля, почти сме готови. Мале това как само ми седи парите. Въй! Така малко май излязох от това, което трябваше. А, не съм. Добре. Готови сме. Това ще го изкореня, не ме интересува. Трябва да го поставя по-навътре. А, така е по-добре. Май пак не е идеално, но е по-добре от преди със сигурност. Сега и тука трябва да разкарам тези неща. Гадорийки малки. Мале, това ако аз някога имам двор, всичкото рай грас. Пак трябва да сложим такова. Това е до тук. Добре. Стига да е, моля ти се. Защо и натам го сложи? Поне да беше с някакъв ограничител. Але, това ще бъде много бързо. Добре, това на тука не са го измислили по най-добрия начин. Трябва да поставим едно такова. Опала. Да го закрием. Аз ще видя в интернет дали няма някакво видео по този въпрос. Защото определено искам да ви го покажа. Това, което аз видях, беше просто изключително яко. Аз очаквах това първо да го укуся и тогава чак да мога да му направя това с камъните. Опаля. Нов ачивмент взех. Така и поставяме отново ето това растение. Ще гледам пак да бъде на същото разстояние. И мисля, че този път се получи малко по-добре. И затова цялото нещо колко ли ще ми платят? Защото аз доста пари похарчих. Така. Еми, готови сме. Наистина стана доста по-яко от преди. Тук съм изпуснал една малка тревка. Чайте да не се вижда. Айде, готово. Завършваме. И ще получим 2500 за тази бърза работа. Мисля, че е добре. Ето как беше преди и как и сега. Тук можех и тия храчета да махна, често казано. Ама, пак повтарям, не беше направено по най-добрия начин. Поне тази мисия за останалите не мога да кажа нищо лошо. Получих ачивмент за градинар новак. Аз мисля, че съм опитен, ама те щом са преценили, че съм новак. Добре. Мале, стана 5:20, това видео сигурно ще бъде качено чак в 8 или по-късно. Съжалявам много. Я да погледнем сега тук в магазина. Не. И тук още нищо ново не са добавили. Много странно. Успях да намеря всъщност видеото, което исках да ви покажа. И става дума за ето това нещо. Погледнете! Farm Flipper! Това ще бъде най-бруталното нещо, което съм виждал. Ако успея дори да изкарвам пари от фермерството, ще бъде още по-яко. Имаме смяна на покриви, съдене на растения, поправка на стени и дори издигане на сгради, както виждате. Това ще бъде просто брутално. От наистина много дълго време очаквам нещо подобно, така че аз сам да мога да го изграждам. Да, помислих си, че е пуснато, защото са качили ето това видео и са написали, че бъде добавено.
има кокошки, както виждате, крави. Мисля, че по-добра игра от тази няма да има в тази сфера. Погледнете само. Със сигурност ще си купя една такава сграда и ще живея в нея и надявам се да изкарам пари дори. Мале, това съм имал почти 1 милион. Изобщо не съм забелязал. Добре, имам още една такава мисия. Нека започнем. Ау! Тези са изсъхнали, приличат на тарантули. Ууу, нов инструмент. Това за косенето на тревата. Най-после. Въпреки, че мисля, че вече го бях използвал. Така, ама то тия не мърдат. А, това важи само за тревата, окей. Ами тези гигантските, как ще ги разкарам? Айде да го косим насякъде. Нищо, че човека ми плаща само за определената площ. Предпочитам да го направя както си трябва и да не отбия номер. Много мразя хората, които е така идват, вършат си работата, обаче отбиват номери. Да речем има нещо малко и не го оправят. Така, тези трябва да ги продам. Добре, щом трябва да ги продам? Няма тядове. А, тук има още закусене. Вижте са. Така. Опала. Ще го направим доста приятно местенце. Изглежда супер. Оу, той има и насам обаче. Аз струва пари. Трябва да мина в задния двор. Как може да стане това? Аха! Ехе! Това ще стане много яко! Като уся всичко, такива вратички много ми харесват, изключително ми допадат. Тук като косим около пътеката. Това само не знам защо не изцяло е така с плочки. Красиво е, ама... Е така като израсне тревата, става изключително досадно за поддръжка. What? Аааа! Няма как да не се цопна бомба! Ела дъфа! Бах ти замръзналата вода! Сега разбирам, че е зима, ама тук е лято! Когато водата ти е по-твърда от бетон. Добре. Да довършим и това. После имаме да направим още някакви неща и сме готови. Опала! Мале, направо нямам търпение да добавят новото DLC. Ще бъде брутално. Така, еми, то това беше май цялата работа, само да окусим. Като цяло доста лесна работа. А! Не, тук трябва да разпространим трева. Я да взема... Ел размер. Добре, елката ще бъде по-добре. Е, то натам ли е? Да му се не види. Добре де, от тук ще почнем. Чемката ще стане, ама... Опала. И почваме да бутаме. Не ми казвайте, че ще остане една малка линийка. Опа, готови сме. Ами... Това често казано, не знам дали мога да го правя. XS. Ами... Не, не мога да го правя. XL? Мали! Ело, значи би трябвало да стане. Така да го завъртим. А, идеално. Ама не ми дава да го ползвам. Това не е идеално. Ах, да ти се не види бъгавщината. Емка ще трябва, значи. А, то натам. Ясно. Тук още намерих абюз. Мога да поставям колкото си искам трева без да плащам. Като просто го мърдам. Еми, вие като не ми давате да го разпъна, ще го правим така. Сега не е мой проблема. Нещо обаче на местенца ми се струва рехава. Не ми харесва. И мисля, че... Не ми го зачита.
Ми го зачита като процент. Интересно. Добре, аз като ви казвам, че има някакъв бък тука. 80-97%. Сега ще ми вземат повече пари. Добре. Прави се. Тук е на 76%. Ето вижте, това ми дава дори отвън да го използвам. Много, много странно. Ама случва се, да всяка игра си има някакви проблеми. Опа. Айде, готови сме на 100%. И за това нещо ще получим $1200. Нямам идея колко изхарчих. Ето как изглеждаше преди. Сега наистина е доста по-приятно. Особено тази пътечка. На този басейн надявам се хората да не скачат от втория етаж в него, защото ще си разбият главата. Да, честно казано, бях подготвен за съвсем друго нещо, но ви сами видяхте, че DLC-то все още не е пуснато, но ще бъде брутално. Така че в най-скоро бъдеще може да го очаквате, разбира се, ако искате да го видите веднага. Не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!